Здравейте, приятели! Включвам се така рошова и неоправено за снимане, за да ви покажа какво се случва тук. Аз съм на село Борилово и има някакъв страхотен пожар. Погледнете, сега ще обърна камерата. Вижте, димът е огромен. Нали, пожарът е огромен и просто... Да. И се включвам, за да предупредя всички. На 7 км от Стара Загора се намира пожарът и искам да кажа просто за всички, е много важно, за да се предпазим доколкото се може и се надявам максимум до края на вечерта, не разбирам от такива неща, нали, но максимум до края на вечерта да успее да се изгаси, тъй като е точно по път от Стара Загора към Борилово, нали, към селата. И просто наистина аз много се изплаших, в момента сърцето ми е така. И да, обичам ви, само за това се включих. Обичам ви, чао! Приятели, това видео го качвам, за да се предпазим. Не е с цел смях, наистина това го качвам абсолютно, за да се предпазим, защото може да направи големи вреди този пожар и искам да приканя всички. Не знам какво е проявен, така да се каже, пожарът, но не хвърляйте фасове в природата, особено на изсъхнали треви, като ето те ви показвам. Особено на ето такива изсъхнали треви. В никакъв случай не си изхвърляйте фасовете. Разбрах, че пожарът е точно в гората, даже мисля, че беше дъбова. Не знам, не съм сигурна за дали е дъбова гора, но в никакъв случай не хвърляйте фасове. Не палете огън в гората, защото или поне ако го правите с паленето на огън, бъдете опитни и си загасяйте огъня, защото може да стане изключително лошо и в момента това е на средата на пътя между Стара Загора и Борилово, но можеше и да е по-близо до Стара Загора, по-близо до Борилово и като цяло до селата им може да причини много големи щети. Разбрах в Стара Загора, че има ужасен вятър и наистина приканвам ви, пазите природата, не само да не се замърсява, ами от пожарите, защото първо се отиват много дървета, второ е изключително опасно за живота. В момента има, доколкото разбрах, три пожарни и просто се надявам, не знам, чета постоянно статии в Google и просто се молим на Господ всичко да е наред, нали. Знам, че не трябва толкова да се шуми покрай такива случаи, защото това не е нищо, не е първи, няма да е последен път. И просто казвам, приканвам всички да пазим природата от пожари, защото, както казах, много лоши неща могат да се случат, тъй като точно до пожара има вилна зона, според статии, тя в момента не е засегната, т.е. няма опасност за селата. Но моля ви, наистина да пазим природата, защото такива пожари могат да донесат много бедствия, могат да донесат и много фатални трагедии. Надяваме се пожарът да не е причинен от катастрофата, тъй като никой не може да определи какво го е причинило. Моля ви, пазете природата и всичко ще бъде наред. Ще се оправи всичко, няма да има проблем, но просто да няма такива повече случаи. Обичам ви!